На тази тераса дори има възможност да се постави надуваем басейн, в който децата ви лятно време да се къпят. Намираме се в местността Гърдова глава, която граничи с квартал Бояна, квартал Павлово, квартал Карпузица и квартал Княжево и е в непосредствена близост до булевард Цар Борис III. Нека сега да се качим, за да ви покажа този мезонет. Влизаме в антрето на този доста просторен мезонет, който е с размерите на къща или иначе казано с размерите на 2-3 стайни апартамента. Влизаме в една от най-големите спални в този огромен апартамент. Тя е над 20 реални квадратни метра и когато става дума за реални мащаби, искам да ви кажа нещо, което е важно да се отбележи още в началото, че въпреки че апартамента се води ново строителство, то е ново строителство, но е от 90-те години. Има много голяма разлика между 90-те години и след 2000-та година начина на строеж. През 90-те години стаите са все още достатъчно големи, докато на по-късен етап след 2007-2008 година вече тенденцията е да се правят много малки спални. Тук говорим за спалня с размери над 20 квадратни метра, плюс това към нея има огромен южен балкон. И тази спалня би могла да бъде изолирана като самостоятелна от останалата част на жилището, защото към нея има баня и туалетна. Това е единствената спалня в цялото жилище, която не гледа на югоизток към Витоша, но за сметка на това терасата е остъклена. Спалнята, в която се намираме, може да се изолира за самостоятелно ползване, защото към нея има антре и самостоятелна баня и туалетна. Качваме се на второто ниво, където имаме разположени три самостоятелни стаи, трапезария с кухненски бокс, хол, детска стая, както и една самостоятелна туалетна. Намираме се в хола, а зад мен има една прекрасна югоизточна тераса, но колко силно грее слънцето от нея, ще разберете само ако дойдете на обед. Right,
не във всяко жилище в страната, дори бих казал не само в София, има възможност да се обособи така голяма открита просторна тераса. На нея дори има възможност да се постави надуваем басейн, в който децата ви да се къпят пято време. It sound right, boy. It sound right, boy.